Здравейте, скъпи мои! Вашия friendly neighborhood cat мен е отново тук. Днес ще направим още едно unboxing с пратчета от Temu. Да видим какво сме получили днес. Имаме моторджийски ръкавици, големи, че и в комплекта има някакви куки, мандракуки. И тук би трябвало да имаме честачки за Ауди. Времето се разваля, желателно е да караш с честачки. Да, вижте как прилежно са опаковани, всяка една честачка по-отделно. А не, всъщност задната само отделно, а предните са вече заедно опаковани. Това е. Айде, чауче!